Здравейте! В днешния урок ще ви представя личните местоимения на нидерландски език. Започваме с ик. Ик означава аз. Я или яй. Ти. Ю. Вие. Учтива форма. Хай. Той. З или зай. Тя. Хът. То. В или вай. Ние. Юлий. Вие. Множествено число. З или зай. Те. Нека да видим и някои от особеностите на личните местоимения. Започваме с първата такава. Някои лични местоимения на нидерландски имат двойна форма. Например, я или яй. И двете означават ти. З или зай. Тя. В или вай. Ние. З или зай. Те. И двете форми са правилни и могат да се използват. Която форма харесвате повече, може нея да употребявате. Продължавам с втората особеност. На нидерландски има две отделни форми за вие. Вие в учтивата му форма и вие в множествено число. На български начинът да разделим тези две форми е като напишем вие с главна буква. Когато го напишем с главна буква е в учтива форма. Когато е с малка, е в множествено число. На нидерландски учтивата форма за вие е личното местоимение ю. Използваме ю, когато се обръщаме към някого, когото не познаваме, към по-възрастен човек или по-висшестоящ от нас. Когато се обръщаме към по-голяма група хора, използваме личното местоимение юлий. Трета особеност. Личното местоимение за тя и те е едно и също. З или зай. Как разбираме кога з или зай означава тя и кога з или зай означава те? Това можем да разберем от формата на глагола, която следва. Ако формата на глагола е в единствено число, з или зай означава тя. Ако формата на глагола е в множествено число, з или зай означава те. Повече за спрягането на глаголите може да научите в съответното видео. Тук съм ви приготвил и едно упражнение. В лявата таблица имате личните местоимения на български, а в дясната тези на нидерландски, само че разбъркани. Натиснете, ако желаете, пауза на видеото, което гледате в момента и се опитайте да свършите двете таблици, местоименията на български с тези на нидерландски. Можете да го направите сега. Нека да разгледаме и отговорите на упражнението. Отново, аз, ик, ти, я, яй, вие, ю, той, хай, тя, з, зай, то, хът, ние, в, вай, вие, множествено число, юли и те, з, зай. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Надявам се, че то ви бе полезно. Ако е така, подкрепете ме, като се абонирате за моя канал, като коментирате под видеото или го харесате. Благодаря ви и файне дах!